Една пловдивчанка избра да прави музика некъде да е в Лондон. Казвам добър вечер на Евгения Георгиева. Добър вечер, Люба. Преди да започнем разговора, предлагам да покажем на нашите зрители откъс от това, което правиш. Знам, че имате и много престижни награди вече зад гърба си, макар че от колко време съществува триото? Триото беше създадено през октомври 2005, почти в самото начало, когато започнах да се занимавам с фолклорна музика, защото аз всъщност идвам от малко по-различен бекграунд. Имах група, рок-група в Пловдив, Lady J, някои от хубавата музика си е хубава музика, да. Истината е, че просто човек може да оцени откъде идва само когато не го е загубил, но когато се отдалечил и може да види в перспектива нещата. И всъщност за мен това беше един път към корените. Звучи страшно банално, вероятно, но когато го изпиташ, ти самия нещата се променят много. Носталгията, може би? Не бих казала дори носталгия, по-скоро да го нарека любов. А хоби ли е или чисто професионално занимание? Музицирането? Професионално, макар че го поделям с другата ми страст, с езиците. Аз съм филолошка по образование, завършила съм българска руска филология в Българския университет, с което съм много горда, независимо от това, че хората казват университет. Не, гордеем се и ние тук. Задължително трябва и всъщност това е моята дневна работа, така да се каже. Аз съм професионална преводачка, но вечер и през уикендите всичко се уплътнява с професионално пеене. Пероника не е единствения ми проект, но е, така да се каже, моят love child, нали? Моето любимо дете. Нека кажем на нашите зрители на какъв конкурс и с какво отличие бяхте отличени триото? Ние бяхме в Хлангохлен, както го произнасят уелсци. Къде е това? Уелс. Уелсци са известни с това, че са страшни почитатели на капелната музика и на хоровото пеене. И там беше една прекрасна възможност за нас да се изявим. Ние спечелихме трето място в категорията фолклорна песен. Иначе фестивала специализира в класическо пеене, фолклорна музика и фолклорни танци. Павароти участват там. Миналата година мисля, че Катрин Дженкинс имаше голямо изпълнение. Илейн Пейдж беше през 2008, когато ние спечелихме трето място. Какви са амбициите ви? Така на конкурси, на фестивали да доказвате уменията си, гласовите възможности и красотата на тая хубава българска народна музика? По принцип, колкото по-високо се стигне, толкова по-добре и колкото по-добри са отзивите, толкова по-добре. Когато издадахме албума, нашия дебютен албум през 2008 година, очаквахме добри отзиви, но те просто ни надминаха очакванията. Стартира с 4 звезди в Financial Times, който просто ни отвя. Браво, браво. А защо не знаем нищо за вас в Пловдив, в България? Би следвало да знаете, защото имаше публикации в Марица, разбира се, в Пловдивски вестник. Предполагам, че ще се чуе повече за нас. Надявам се. А кога ще гостувате цялото трио тук в Пловдив и така да напълните душите на българите? Особено пък една сръбкиня с толкова хъс да пее. Когато ме поканат да участваме. Добре дошли сте винаги. Което едва ли е толкова далече във времето. Искам да споделя с всички, че ние отиваме на участие на акапелен конкурс, много престижен в Лайпциг, който е част от акапелния ежегоден фестивал в Лайпциг, но ние сме в конкурсната програма. Ако се класираме на първо място, ще имаме до година цял самостоятелен
концерт. Ако ли не, просто дано. ще имаме някакво място, надявам се. Дано, ще стискаме палци. Всички пловдивчани сме зад вас. Групата, триото с двете пловдивчанки, които така рекламират най-красивата част от българската музика, може би, народната, така най-автентичната. Успех от сърце. Благодаря. Уважаеми зрители, с вас ще се видим отново в понеделник, а утре вечер ще бъдете с предаването Местно време и колегата Камен Коларов, негов гост ще бъде инженер Иван Тотев и ще се разговаря, както винаги, по актуални теми и от национален и от регионален характер. Не забравяйте да ни пишете обаче да давате вашите мнения, оценки, анкети, да споделяте всичко, което ви вълнува с нас на нашия блог вечеренмагазин.com. Довиждане до понеделник!